Кепчера, розов. Ей, монстъра с неговото розово. Той само това чака. Така. Аз съм си пак... такъв. Оранжев. То почти всеки път съм оранжев. Deathmatch. Deathmatch нямам. 3, 2, 1. Let's go! 6 живота. Живи и здрави, ма френдс. Да видим кой ще издържи най-много. Надявам се това да съм аз, де. Че ако не съм садмат. Така... кой ще е първият умрял? Тук трябва много да се пазим, защото все пак сме на животи. Не сме преди като дедматчовете. Да си умираме колкото искаме, без да ни пука. Опа, е! Добре, добре, то все пак живота е важен. Не е важно, че се съм убил. Към... добре, един вече го таковахме лекичко. Мистер Монстър, какво ще направиш, брат? Добре. Или Лилавия, или монстъра. Ами, дайте Лилавия да фокусираме сега. Да го заоградим някакво. Той пак тръгна да бяга. Добре, зеления. Той така или иначе вече е с един живот по-малко. Него да го оставим на мира. Ау, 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 айде! Някой там ще изгори сега. Айде, монстра. О, и двамата! О, и двамата! О, хо, хо! А! Вече и аз. Всички сме с по 5 живота. Фак! Добре. Тук стана интересно. Так му си казах, опа! Какво бе? Нещо май се опита... Охо! Монстъра се самоуби, уби един и така. Значи аз и фрикила. Трябва значи него да го фокусирам. Само че той има май спид полшън, а полшън пък аз. Буст. Ао. Така. Да внимавам, да внимавам. Да му препреча пътя на този пич. И... rest in peace, my friend. Този вече е отписан. Напълно. С 3 живота не знам какво ще успее да направи. Опа! Монстъра, не дей се сили толкова. Оле, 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 чакайте, че... ами за сега аз печеля пък. Да видим. Оооо! Добре, браво, че линията свърши, че... или че умирах. Там кой се е такова, бе? Найс. Фак! Абе, откъде си измъкна? Вау! О-оу. Чайте, че аз... сам ще се прецакам. Намирах си на косъм до линията. Добре. Мале, мале, мале. Тук напрежението ми е в повече обаче. Усещам си го. Айде, защото много знаеш да скачаш. Ами монстра сега е главна заплаха. Той е само с един живот повече от мен. Така. Доста опитен играч, така че трябва да внимавам. Опа. Къде си? Охо, там. Окей, окей. Йес! Така! Вече и монстър е в нокаут. За сега воя с 2 живота всички. Даже някой с повече. Ще е много хубаво, ако успея да си задържа тази преднина. Я да видим сега. Господин Зелено. Дали не се прецака като дойде от тук, а? Айде! Айде! Изчезвай! Така! Усещам си напрежението. Браво бе, Хазарте, браво, усещай си го. Абе... монстъра вече почва да соли, така че... дедлайна е...
Сад монстърчо! Щом го докарахме до това да почне да обижда, значи е много сад. Опа! Yes! Yes! Hey, yes! Айде! Еба си скуката! Тиста, всички са тръгнали към спид бустовете. Естествено, аз си взема моя. То си е направил печатен за мен тука. Задършава, здрасти брат, само ако можеш да не пишеш на латиница, ще е много добре. Че ще тайм аут на тиниче. Охо, вече монстъра се самоуби. Еми той вече се отказва от живота явно. Оооо, чайте, че аз тука се блъскам в някакви красоти. Ами брат, не знам как ще успееш да минеш тук, обаче ти умря. Браво. Ами той пич умря. Еми, отново. За сега победата ми е в ръцете пък. Айде и монстъра. Минах ви всичките, ей! Всичките ви очистих. Така. Топ пич, защото си взе буста. Леле, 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 леле. Тука ви размазах. Тука ви размазах. Добре. А, взеха ми спид буста. Аз джемповете знаете, че не ги умея, затова просто няма да го взимам. Леле, линията откъде? Мале, не я видях. Напълно не я видях. Еба си дилтониста съм. Монстър е, какво се питаш да направиш, брат? Нещо около мен ще се увиваш, а? А-о, а-о, а-о. Тука, тука нямаше. Тука сам се оплетох. Собствените си простоти. Нищо де. Само фрикил е сколкото моите животи, така че... Ау, успя да се измъкнеш все пак. Глед сега как се сблъскат. Аз само ги прецаквам такива. Ей, ще ми вземе буста пред очите, бе. Майнак, добре, добре. Ще видиш ти. Ще вземеш. Чакай, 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 малко че аз се оплетох. Монстъре, ти си ретард. Не мога. Ау, как се заби само. Леле, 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 леле. О боже, о боже, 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 монстъре. Няма да го вземеш. Чакай, не, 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 не. Отскочих! Тъпата ми гума отскочи! Добре, с Фрикила отново си изравнихме. Той е, той е, пурпурния. Няма монстъра, как се заби само! О, без буст няма да атаковам. Вижте го! Кара само със среден пръст! Той го бих без дискам, признавам си го. Оу, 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 мислех си, че от тази страна добре, нещо не съм познал обаче. Аре, де, кога ще изтече линията? Добре, изтече му. Така. Ами да фокусираме ни лавия и да приключваме. Монстъра пише и... той ли лавия кара бавно обаче, това е проблема, че така като кара бавно малко трудно може да го... нокаутирам. Все пак всичко е възможно, ей са. Ау, добре, той беше с буст май. Иначе как се стреля толкова бързо? Аз ще кръжа около този тука буст. Монстъра лефна. Садер! Садер! Какво правиш бе брат? Няма да ти дам да го вземеш, нали знаеш? Айде! Само това чаках! Той толкова искаше да си го вземе, че от толкова голямо желание накрая се думна. Много съм зле. Сам се прецаках. Останахме само аз и той. Добре. Само аз и той. Ами аз имам буста пък сега. Ще видим кой ще прецака. Ого, той горе ли се качи? Я да видим къде отиде.
Имаш ли буст, брат? Не знам да имаш буст. И Велинчо спектейтва. Охо! Охо! Така. Пак си направя моя номер. Завъртам се около него. Така че да не можеш да го вземеш, защото вземе ли го става лошо. А скоро ще започне и дед матча. След 5, 4, 3, а така. Е, сега ще започне. Аз няма да му дам този буст, просто по смъртно няма да му дам. Е така, по средата нарочно ще мина. Ого, там има обаче друг буст. Тук малко кофти ситуация. Така. Здрасти, ма френд. Изи! Топ 5 се уби и матч уинър!